Здравейте, вие сте с Money Fashion Guide по Box TV в Paradise Center и се намираме пред магазини Bra Clinic, където ще ни разкажат малко повече за сутиените, които можем да използваме за различните видове рокли за балната ни вечер. Елате да видим! Какво можеш да ни кажеш за сутиените за различните видове рокли? Като цяло Bra Clinic може да намерим решение за всеки един повод, но основното нещо е да знаем правилния размер сутиен на всяка една дама. С това тук при нас предлагам Bra Fitting консултация, която представлява да открием перфектният размер за всяка една клиентка. Тук вече може да видим различните видове сутиени, които са подходящи за различни поводи. Първият от тях е ето този сутиен, който представлява самозалепващи се чашки. Да покажем. Отвътре с силикон, буквално чашките залепват за гърдите. Това е без подплънка, в смисъл стои си натурално, без да предава излишен обем на гърдите. А за каква рокля може да го сложим? Това е за рокля, която е без през рамки и която има гол гръб. Това имаме в талесен цвят, вече зависи от цвета на роклята. Другото, което може да предложим, ето този. Той също е без подплънки, но по-специфичното при него ще дава една допълнителна подкрепа, защото залепва отстрани. Също е подходящ за доста по-дълбоко деколте, както виждате, и за гол гръб. Ето го. Да, а нещо, което да придава обем? Ето това. Това е другото, което мога да ви предложа. Той е с доста големи подплънки и може да предаде до един размер отгоре. Също се залепва отстрани, като може да предаде допълнителен обем на бюста. Другото, което имаме, е ето този модел. Той е модел Strapless, без през рамки, с подплънка вътре. Също така при него хубавото е, че може да се сложи при мен ето тази през рамка като декорация и като ефект на сутиена. Тоест можем да го носим и с през рамки, и без през рамки. Точно така, както с декоративни, така и с силиконови. Към него се продават в комплекти силиконови през рамки. Другото, което може да предложим за жените с по-голям бюст, ето този модел Strapless, който, както виждате, е за доста по-голям бюст. До чашка H го имаме. Тоест дамите, които имат по-голям бюст, също може да намерят решение за себе си тук при нас. И за бала си. Естествено и за бала си, да. Имаме различни аксесуари, които може да използваме. Примерно, ако не може да намерим никакво решение за като сутиен, тъй като роклята е доста отворена, другото решение са просто лепенките за зърна. Какво представлявате? Ами те залепват за зърната, просто когато наистина вече не може да намерим никакво решение за тази рокля, тъй като има доста отворени рокля изрязане. Това е решението. Виждам и още аксесуари. Какво можеш да кажеш за това, например? Това е скоба, която се бира през рамките. Тоест, ако самите през рамки минават през средата на гърба, е това аксесуарче, самите през рамки минават през него и се получава ефект кръстосани през рамки с него. Той е прозрачно, за да не си личи. Другото, което е този аксесуар, който като се сложи на гърдата, първо се залепва отдолу, ето така, при което повдигаме гърдата и залепваме горната част, придава повдигнат бюст и бюстът изглежда прибран и повдигнат, също без сутиен. Видях нещо много полезно ето тук, което аз бих използвала доста често. Това е решение, когато роклята е по-отворена, с доста дълбоко деколте. Това са фиксиращи лепенки за деколте. Тоест, те се отлепват, залепват се на дрехата ни и на самата кожа. Тоест, ни позволява, така се каже, да се види част от гърдата. Просто деколтето стои фиксирано. Да, това е доста полезно за не само рокли, но и за блузи, нали така? Да, точно така, за различни ризи и блузи, които са по-отворени отпред. Какво ще кажеш за оформящото бело? Шейпфитинга също така е толкова важен, колкото намирането на подходящия сутиен. Много хора бъркат оформящото бело с това, че чрез него се отслабва. Напротив, то е за извадяване на силуета. Всяка една дама, било то и много слабо, има нужда от това нещо. Като цяло имаме различни видове оформящо бело за подчертаване и извадяване на различни форми от тялото. Можеш ли да ни покажеш? Разбира се. Примерно ето това е за дамите, които искат да имат така нареченото бразилско дупе, което напоследък е доста популярно. Имаме го в различни размери, телесен цвят и доста добре стои. Да, т.е. ако имаме прилепнала рокля, можем да го сложим под нея да изглежда се едно прекрасно дупе. Точно така, че Бейонсе. Да, също така имаме и други. Примерно ето това е за оформяне на корема и на дупето. Имаме различни курсети, които доста прибират коремчето.
Тоест тук има абсолютно всичко, което ни излиза, можем да го приберем. Това, което искаме да прикрием и да извадим. Заповядайте в Bra Clinic, къде ще може да се възползвате от безплатна Bra Fitting консултация, къде ще намерим перфектния за вас сутен, за вашия специален повод. И за всички абитурентки, които вече са намерили своята прекрасна и перфектна рокля, могат да дойдат, за да изберат своя уникален сутиен, който да й подхожда. Paradise Center. Fashion Destination.